17 години от дейността на Международната асоциация за образование, развитие ДАЛТА в България. В тържествена церемония в Новотел Пловдив бяха връчени дипломите на випуск 2010 на частен професионален колеж ДАЛТА Пловдив. Събитието съвпадна и с откриване на изложбата на Александър Костов, първи курс колежанин. Това е вид медитация, моето рисуване. Когато ми зарисува, рисувам. Едно време жените ми бяха муза, а вече не. Има много женски фигури, не само женски, виждам тук в картина. По всяка една картина не знам какво ще стане. Просто сядам и почвам. Може да почна примерно от устата и да се получи цялото. Благодарение дейността на асоциацията в българското образование са инициирани и осъществени структурни промени, насочени към въвеждането на институцията на колежите – академични и професионални. Тези образователни структури стоят по-близо до реалните потребности на икономиката, като създават оперативни кадри, непосредствено необходими за бизнеса. Заедно с това асоциацията развива стратегическо партньорство с българските институции и организации в сферата на квалификация и преквалификация на кадрите с оглед нуждите на пазара. Тази година въвеждаме нови специалности, един голям пакет специалности, които са свързани с киното, телевизията и звукозаписа. И чрез това ще помогнем на млади хора да успеят бързо да намерят работа в много интересен вълнуващ сектор. От Съвета по туризъм в Пловдив аплодираха колежанския тип обучение.